Честито Бургас! Морският ни град официално ще бъде домакин на Евровизия през следващата 2027 година. Предстои да се уточнят и датите, в които ще се проведе музикалния форум в Морския ни град. И след като страната ни беше издигната на първо място в най-големия музикален форум, 4 града се изправиха в битка. София, Пловдив, Варна и Бургас се конкурираха за това кой ще бъде домакин на престижния форум, като вече официално Бургас ще бъде града домакин. Основният кост на Бургас тук е не само модерната зала с капацитет за над 15 000 зрители и необходимата височина на конструкцията за мащабните светлинни инсталации, но и възможността за пълно разгръщане на съпътстващите събития край морето. Зала Арена Бургас сред малкото съоръжение у нас, отговарящи на техническите параметри на ИБИЛ, височина на покривната конструкция. Сред останалите акценти са възможност за изграждане на прес-център за над 1500 журналисти и логистични зони зад сцената. Шоуто събира над 160 милиона живи зрители и стотици милиони онлайн гледания, което прави събитието най-голямата международна рекламна кампания за Бургас и българския туризъм.